Лош материал. Кое да покажа сами? Нека ти да знаеш. Чуле? Марчо иска да го туря на майка му. Здрасти. Здрасти. Момент само. Момент само е тук един палячо. Занимава. Не да го блокирам, само е тук. Айде, Марчо, отивай да почуш. Ето вижте, малки деца как звънят. Кажи, на лайв съм. Имам едни телефончета. Къде за части, къде... За части не взимам телефони. Преинсталирани, има някакви вървят, обаче искат... Ако искаш да ги продадеш ли? Да. Чай да ги видя какви са телефоните. Сега. Това свети. Това са